Видеоклип взриви интернет с емоционалното си послание и човешкия пример. Две момчета от София се обличат като сервитьори, за да поднесат храна и напитки на бездомни хора. С тях се срещна репортера ни Гергана Маринова. Това, че сме като сервитьори е защото искаме, тези хора получават милостиня, да, но искаме да е нещо по-различно. Не искахме да им дадем просто пари. Искахме някакси да ги усмихнем и да направим деня по-добър. Георги и Божидар са приятели от деца. Една хубава събота двете момчета решават, че бездомните хора също заслужават да се почувстват като в ресторант. Затова обличат бели ризи и черен панталон и отиват на българския Шанзелизе. Менюто беше еднакво, купихме готова, това бяха пилешки крилца, пържени картофи и айран. Един от бездомните, който получава топъл обяд, е 68-годишният Христо Иванов. Минувачите го познават като мъжът с гълъбите, защото и последната си троха споделя с тях. Аз им се чувствам. Те животинчета и те са на Господи рожби. Това преди 2 дена беше. Идва сервитьора и вика, това е вика за вас поръчка. Викам, кой? Има ли вика значение и кой? Вече 12 години на улицата живее и Лиляна. Залъка си споделя с кучетата Дида и Алекс. Как си представяте така един вкусен обяд, който бихте искала да някой аз няма мога го изям, сигурно. 100%. Този ще го даде вместо мен. Само за 2 дни видеото на Георги и Божидар е гледано от над 12 000 души в интернет. Това не е главната цел на нас, да видим усмивката на лицата им. За двете момчета видеото е пример за добрина, но и социален експеримент. Сред бездомните хора срещат диригент и полиглот. Разбират, че за тях е по-важно не какво ще сложат в стомаха си, а има ли кой да чуе историята им.